How are your Bulgarian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Мъж говори с жена си по телефона. Какво ще купи той? Хей, вече ще тръгвам към къщи. Добре. Може ли да купиш нещо по пътя? Да. Какво искаш да взема? Трябва ни мляко и хляб за закуска утре. Мляко и хляб. Ясно. Колко кутии мляко? Една ще стигне. Добре. Нещо друго? Секунда. Чакай да проверя имаме ли масло. Добре, имаме малко. Добре. Останала ли ни е бира? Да, има още една бутилка. Добре, значи няма нужда да се купува сега. Да, мисля, че това е всичко. Благодаря ти. Какво ще купи той? Мъж говори с жена си по телефона. Какво ще купи той? Хей, вече ще тръгвам към къщи. Добре. Може ли да купиш нещо по пътя? Да. Какво искаш да взема? Трябва ни мляко и хляб за закуска утре. Мляко и хляб. Ясно. Колко кутии мляко? Една ще стигне. Добре. Нещо друго? Секунда. Чакай да проверя имаме ли масло. Добре, имаме малко. Добре. Останала ли ни е бира? Да, има още една бутилка. Добре, значи няма нужда да се купува сега. Да, мисля, че това е всичко. Благодаря ти. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.